И отново към грипа. Продължава ли хаосът с грипната ваканция във Враца? Днес учебни занятия се проведоха в две училища в града. Средно училище Козма Тричков и профилирана езикова гимназия Йоан Екзарх. Малко по-късно във ваканция излязоха и учениците от езиковата гимназия. И така, на практика, днес на училище бяха единствено децата от средно училище Козма Тричков. А от четвърти, в понеделник, се подновяват учебните занятия в средно училище Васил Кънчов и професионалната гимназия Димитраки Хаджитошин. Повече информация за подновяването на учебния процес в училищата от област Враца е публикувана на сайта на Регионалното управление по образованието във Враца.